това видео ми се иска да разкажа кой съм аз, с какво се занимавам и какво е посланието, което ми се иска да предам. Приготвянето на домашна храна може да се отрази както на качеството на живот на всеки един човек, който избере да прави това, така и на качеството на живот на хората около него. Което от своя страна, избирайки да се използват определени практики, които да подкрепят природата, да намалят вредните влияния върху нея и така нататък, могат да повлияят на промените в климата, които се смятат, че са свързани с глобалното затопляне. А самите промени в климата, като например, освен затоплянето на температурите, може да е свързано и с наводнения, пожари, суша, бури и така нататък, които могат да имат изключително неблагоприятно въздействие върху качеството на живот на хората и съответно върху тяхното ментално здраве. Като една от целите ми не е само да кажа как може човек да се храни по-добре за неговото физиологично и ментално здраве или да обясня различни психологически механизми, стратегии за справяне и теории, които могат да са полезни, но и да дам една по-голяма картина за това какви могат да са и вече в някои аспекти започваме да забелязваме последствията от промените в климата и какво, разбира се, можем да направим, за да намалиме тяхното влияние, а може в някакъв момент дори да успеем да обърнем тези процеси. Нещо толкова просто като приготвянето на домашна храна може да има изключително голямо въздействие върху качеството на живот. Нека да дам малко информация за мен. Казвам се Анри Ташков и съм роден 1993 година в град София. По професия съм психолог и също така съм сертифициран психотерапевт. Образованието за психолог е около 4 години, образованието за психотерапевт е горе-долу също около 4 години. Т.е. това човек да е психолог не го прави психотерапевт и това човек да е психотерапевт, т.е. е допълнителна квалификация, направлението, в което аз съм се обучавал, а именно позитивна психотерапия, се изисква, за да стане човек психотерапевт, да премине определен брой супервизионни часове, което означава да има определен брой работа с клиенти и да представи протоколи за тази работа, на които съответно хора, които вече са психотерапевти, обучители, оценяват неговата работа и преценяват дали той ще бъде, т.е. дали ще стане психотерапевт или не. Също така в различните школи и направления е различно, но поне там, където аз съм се сертифицирал за психотерапевт, човек се налага да премине и личен самоопит. Той също ходи при психотерапевт, който е обучител. Основни области на моята работа и също така на моя интерес са храненето, спорта и социалните взаимоотношения. Като още докато се обучавах за психотерапевт и учих психология, ми беше много интересен. Спорт е и как той всъщност може да повлияе самата спортна активност и изобщо физическата активност върху начина, по който човек се чувства и върху не само физиологичното и менталното му функциониране. Също така доста години спортувам различни неща. Занимавал съм се с академично гребане, както и с бойни спортове. Поради тази причина и съм насочил немалка част от усилията си в това да проучвам различни области от това как спортистите могат да бъдат подкрепяни и да бъдат по-ефективни в своето представяне, в своите тренировки. Също така това провокира и моят интерес как именно повлияването на различни аспекти в активността на човек могат да повлияят и на неговото ментално състояние и изобщо на различни симптоми, свързани с психичното здраве. Това, освен че се превърна част от моята работа, провокира и подготвянето ми на едно представяне през 2019 година на конференцията по позитивна психотерапия, която тогава се проведе във Варна, на темата, която беше базирана на моята работа с клиенти и това какви успехи успяхме да направим в съвместната си работа в посока как спортната активност може да повлияе при депресивни състояния. През 2022 издадох първата си книга, която се казва "Психотерапевта, който броеше калории, хранене и тренировки при завишен калориен фокус". Като книгата разглежда в най-общи линии калорийния фокус, който е сбора между приетата и изразходната енергия, т.е.
общия обем енергия или енергийния заряд, с който разполага за даден период човек и как неговите покачвания или понижения, както и различния менеджмент на приетата и изразходната енергия може да повлияе върху неговото не само физиологично, но и психично състояние и как това може да повлияе различни симптомни прояви, не само физиологични, т.е. на физическо ниво, но и на психическо ниво. Хората, които занимават с спорт, знаят, че в различни етапи от подготовката на спортистите те могат да преживеят различни симптомни прояви, които да приличат на различни психологически състояния, като например тревожни състояния, депресивни състояния, хранителни нарушения и други. Но всъщност след кратък период, в който се балансира енергийното равнище в организма и приема и разхода на енергия, това, което се случва, че симптомите доста бързо могат да отчумат. На подобен принцип, при хора, които не са спортисти, но не успяват да балансират добре приетата и изразходната си енергия, т.е. физическата активност и приема на храна, могат да се появят подобни симптоми. И целта на книгата е да представи какво може да се направи в различни ситуации и също така как могат да се превентират различни състояния. Едно от нещата, които ми направи изключително впечатление, че в една от книгите, които слушах, свързани с промените в климата, имаше глава, в която се говореше как промените в климата биха повлияли на здравето и по-конкретно имаше част, в която се говореше за това как промените в климата биха могли да повлият на менталното здраве, което ми направи много сериозно впечатление и се замислих, че всъщност една проява на някакво природно бедствие би могла да отключи най-различни сериозни проблеми, както финансови, социални и междуличностни, така може и при някои хора това да повлияе и на тяхното ментално функциониране. И кой е един от добрите начини да се справим с едно сериозно природно бедствие? Според мен един от добрите начини, както и по принцип с психичните и физиологичните нарушения, е това да се опитаме да не ги допуснем, което означава превенция. Моята идея тук е да превентираме различни аспекти на причините, които могат да провокират такива промени в климата. Една от основните причини, които се смятат, че е свързана с промените в климата, е всъщност повишаването на температурите, които са свързани с отделянето на въглероден диоксид и други газове в атмосферата. Начинът, по който приготвяме и отглеждаме храната си, както и избора на продуктите, които използваме, биха могли да повлияят на промените в климата. И едно просто и достъпно решение може да се окаже от изключително голяма полза за промените в климата, както и би могло да подобри качеството на живот. Когато приготвяме храната си в домашни условия, това може да е малката ежедневна промяна, която може да доведе до значими промени в качеството ни на живот. Когато човек реши да предприеме усилия в посока подобряване качеството си на живот, това може да повлияе и на сфери като физическото здраве, менталното здраве, социалния статус, както и на промените в климата. И тук не говоря просто за някаква психологическа промяна. Става дума за действия в различни сфери от живота на човек, като някои от областите, които тази инициатива обхваща, са храната, която консумираме, отглеждането на храната, земеделските практики, както и промените в климата. Смятам, че е добре да отговоря на въпроса кой печели, когато избереме да приготвяме храната си в домашни условия. В дългосрочен план по-стабилен климат, по-малко природни катаклизми. В краткосрочен план хората могат да подобрят качеството на живота си, своето здраве, своето ментално функциониране, статуса си, както и външния си вид. И накрая, как може да подкрепите инициативата? Първо и може би най-важно нещо, което може да направите, е да започнете да приготвяте все по-голяма част от храната си в домашни условия. Друго нещо, което ми хрумва, е да се поинтересувате повече и да си направите проучвания за различни теми, свързани с домашно приготвената храна, какви продукти да консумирате и как може да се отрезат вашите действия благоприятно на глобалното затопляне и промените в климата. И също така да споделяте с колкото се може повече хора информация, свързана с това как може да приготвят храна си в домашни условия, как това би било благоприятно за тях, както и за климата и за предотвратяването на различни природни бедствия.